Ахмед. Благодаря на всички, които са в залата и които дойдоха отдалеч да ме подкрепят. Това, че имаше късмет, не значи, че се предаваме. Продължаваме напред. Това ще не иска да отговаря на днешните въпроси. Още един път. Благодаря на всички български фенове. България е различно. Българите сме големи и велики, да знаете. Продължаваме напред. Никога не се предаваме. Обичам ви!